народи, благодарим ти, сини Авраам, Божи Синове, тази вечер, за това събрание да се срещнем с теб. Амин. Господи, ние вярваме, че ти също желаеш да се срещаш с нас, да разговаряш с нас, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни водиш, Господи, в истината, да ни изцеляваш, да ни спасяваш. Господи, благодарим ти за всичките твои грижи към нас, за храната, за облеклото, за въздуха, за обувките, за водата, за всичко ти благодарим ти за тая възможност, която ти е дал тук да се събираме Твоето име, да четем Твоето вечно слово. Господи, слава да бъде името ти, защото имаме това, където има държави, където не могат да събират. Преследвани са християните, ние те молиме за тях, да ги насърчаваш, да ги умудряваш, да ги изпълваш с духа си. Амин. Може да изпълвай и нас със святия си дух. Амин. Днес църквата празнува паметта на двамата върховни апостоли Петър и Павел. Ти ги изпълваше с духа си и вършеше чрез тях намерени чудеса, за да може мнозина хора да се обърнат и да бъдат спасени душите. И ние те молим, Господи, всеки един от нас да ни употребиш както на Тебе угодно и да отвориш врати за благовестие пред нас. И да се грижиме да занесеме Твоето Слово на повече хора, на повече народ. Молиме Те, Господи, за всички болни, за страдащите, особено те молим и сега, за Криси, Господи, те атакуват и мъчва тая душичка, ние те молим и Господи, ти знаеш, че тя е добра душичка, но враговете я атакуват и измъчват и я карат да се припъва, да пада, да се наранява, да не бъде това. Моля те, защити от тия песове, освободи и помилва я, Господи. Мили се, молим те за брат Димитър и сестра Поли, които сега са влезнали в болницата от този коронавирус. Моля те, Господи, да ги защитиш. Той е демон на коронавирус в името на Отца, Син и Святия Дух да напусне телата им. Амин. Да напусне душите им. Амин. Да напусне духовете им. Амин. Дома и семейство. Да отиде там, където ти си му определил място. Освободи ги от това робство на твоя демон. Моля те, парализирай дейността в целия им дом и род. Молим те сега, души святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ли със силата си души святи и изцели ни от всяка болест и от всяка немощ. Укрепи здравето ни, силите ни. Дай ни Твоята благодат и Твоя мир, Господи Исусе Христе, защото в този свят има хиляди по хиляди хора, които нямат душевен мир. Молиме Те, помогни ни да бъдем близко до Тебе, защото при Тебе има пълнота от радост. Слава да бъде лицето Ти, благослови ни като личности, като домове, като семейства, като родове, които представляваме. Привличай към нас нашите роднини, спасявай ги, прибавяй ги към спасяващите, записвай имената им в книгата на вечния живот. Алелуя! Молите за тия 10 души болни от рак, за които се молиме. Да, Господи! Били Стоянова, изгори унищожи съвършено. Туморите образования, раковото образование на панкреаса и да се прослави името ти в нейния живот, молиме те за сестра Теменушка, за пълно изцеление на душата и тялото й. Молиме те за Мария от Елимперин и изгори раковите образования в панкреаса и освободи я и възстанови я, Господи, за да се прослави името ти, молиме те за Мария в Ямболските села и цели гениталите й. Олена в Казанлъжките села и цели и нея, тя е вършовте на лечение. Милост, Господи, за съвършение и целение на брат Панчо Панталей, Господи, и цели
гръбначния му стол. Завършетвай цари ставите и костите му, молибите, дисковете да бъдат на нормална, на нормално разстояние в гръбнака, за да не го боли. Молибите за неговата съпруга, теменушка, Господи, да не остане нито един, нито никакъв белег от тази операция и от това, което се лекува, да няма никакво увреждане, никакво влошаване, но пълно изцеление на главата й. Моля те да изцелиш всяка ракова клетка в тялото на Теменушка, да умре и да изчезне в името на Исус и да се прослави Господното име в нейния живот. Молим те за брат Мирослав, Господи, укрепи вярата му. Алилуя! Че ти си мощен и силен да изцеляваш и кости и стави. Господи, молим те за Силвия от Стара Загора. Помилвай я и благословия, защото и тя е в отестение. Не знаеме каква е причината. Много ослабнала, много слабее, и цирия, и помилвай я. Благослови Елия, благослови и другите сестри, които имат проблеми с щитовидната слеза. Молиме те за всеки един от нас. Докрустени, помилвани, благословени, утешени, простени и изцерени. Или помогни да опазни вярата до край, за да насладиме вечния живот и да бъдем там при Теб през вечността, Господи на силите. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Христина, един черен човек, черен изяло, с шапка, с шапка и с перо. И още един вълк, един вълк, ама не агресивен, просто стои. За теменушка, един стенен часовник работи. И така, махалото се движи. Значи има време. Има време за изцеление. Има време за живот. Едно. То часовника тик-така като сърцето. Да, друго. А освен това, тук като се молеше, Христос е до височината на планата. От там до огромен. За Тебе. Господи между нас. Нека Ава So
7. Следващо. Да. Радост, радост непрестанна. Бог изпрати чрез Христа лъч Божествен в сърцето, то не гасне никога. Радост, радост на земята, Бог изпрати чрез Христа, лъч Божествен в сърцето, то не гасне никога. Кой да става около нас, радвайте се, ми брат. Радвайте.
Ако сме Божи, има само основание да се радваме. Ама ако не сме, жално. 4-9-1-1. Оли друга текст за радва. Тоест Христа до това е радва. Който предложи бурите житейски? 4-9-1. 4... Бурите житейски. Да. Бурите житейски. Бурите житейски. Да. Бурите житейски няма да падне. Пъдето и гора покрива тоци, спомняй всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко върха тебе бил. Милостите Божи припомни, всички Бог. Сърцата ви към любов Божия и търпение Христово.
Заповядваме ви също, брата, в името на Господа нашего Исуса Христа, да страните от всеки брат, който постъпва безчинно и не по преданието, що е получил от нас. Сами знаете как трябва да подражавате нам, защото ние не безчинствахме при вас. Нито някога ядохме абдаром, а работехме с труд и мъка деня и нощта, за да не отичим някого от вас. И не за това, че нямаме власт, а за да ви дадем себе си за пример, да ни поддържават. Защото когато бяхме между вас, наръчвахме ви това, който не иска да се труди, не бива и да яде. Но слушаме, че някои от вас живеят безчинно, нищо не работят, а се занимават с празни работи. На такива заповядваме и ги молим Господа нашего Исуса Христа да работят безшумно и своя си хляб да ядат. А вие, братя, не падете духом, кога вършите добро. Ако ни някои не послушат думите ми в това послание, забележете го и не се изпушавайте с него, за да се засрами. И го не смятайте за враг, а го наставлявайте като брат. А сам Господ намира да ви даде мир винаги и всякак Господ да бъде с всички вас. Саморъчен поздрав от мене, Павла, това е Белек във всяко послание, аз пиша тъй. Благодата на Господа нашего Исус Христа да бъде с всички вас. Амин. Боже, да седеме малко горе. Явно имало е и тогава причини и човеци, и сега има причини и човеци. Аз съм новък сън, миналата нощ, честна църква, от някаква голяма църква. И там между другите хора бехме ние, тук и други много хора имаше. И между тях беше запомник латин и няколко роми там между, с него заедно. И те дигаха гирургия. Нещо се обаждаха, крещеха вътре и пастирът стоеше до амони и чакаше да мъкне. Но за съжаление някои наши сестри се хвалаха на този дух и те почнаха да ръкомахат и да дигат гюрутия. И той ги слуша, слуша и накрая им каза: не се дръжте безчинно, засрамете се, само плакате. Нали, латин виждам, че дига гюрутия. Другите седим и всички, но няколко души, не се дръжте безчинно в църквата. Намираме се във Божието присъствие. Аз мисля, че този пастир е Исус. А Панчо е видял преди малко, че Исус е тук в метър стои. Ето, кого е видял, че стои и наблюдал. До това трябва да внимаваме как се държим в църквата. Нали, има си правила, нали, ако прочетеме там правилата на църквата, ще видим как трябва да се държим църквата. Тихо, смирено, кротко, безшумно. Нали, когато пеем, да не издигаме гласа си нагоре, да не влачиме, да не упъркваме другите, които пеят. Внимателно разбирате за хора, които не могат. Трябва да ги изтърпяваме, нали, както Господ търпи. Вие знаете, повтарям това за тия, които не са го чули. Вие знаете, че идваше тези между нас и както ние говорим или пеем или нещо правим, това почва това, че искам за мен да се моля. И аз един ден казвам: Господи, не мога повече да я търпя тая деси, че е изгонал. Това, че Господ ми отговори: щом аз се търпя, и ти ще я търпиш. Щом аз се търпя, значи и ти ще. А то има начин. И може би тя от тогава, не знам от тогава, но след това, когато разбрах, че има майки, се занимават с манкьосничество и други работи, и тя се отръпна и я нема между нас. Затова и такива като... Но той съм ми показал, че и латин е вътре в църквата. Ние не го признаваме, нали, но той си е вярваш. Латин си е вярва човек, макар че дига аларми, нали, и хитрова, лъже-маже, но Господ и неговата жичка иска да я спаси. И затова ние трябва да не го мислиме, че той е зада. Латин пътува зада. Или някакви други, или тия, дето идват тук да просят
службите, обаждат се по телефона, вече не им стигат по телефона, защото те идват само тогава, когато нещо ще им се даде. Нали? А друго е, ако си идват, отсърква, ако идват. Но и на текара да даваме, казва Исус, всеки, който ти проси дай. На всеки, който ти проси дай, апостол Павел казва с разсъждавай. Нали? Кой да му дадеш много, защото ще му дадеш много, той ще напие и ще направи нещо друго. И така апостола предупреждава солуците, а и нас, да видим, ако има такива хора, които се държат безчинно в църквата. И има ли такива по църквите? Има, разбира се, има, внасят, препират се, карат се, има такива хора, които са хванати от такива препирали, дух. Те друго не знаят, освен да ходят да се препират, да доказват колко много знаят, колко разбират. И изказвал съм ви пример от мене с покойния Христо, Христо, който го помни, вие може би го помните, до 12 часа сме се прибирали с него на халите и аз бех твърдо уверен, че аз съм прав, защото нали, той беше против кръщението с Святия Дух и аз му казвам, не може да бъдеш против нещо, което го има в Библия. Ето тук го пише в Библия. Стана на Пелисятница, стана в Рома на Кърнили, стана в Самария, стана в Ефес и не става. За него и не става, но за други става. Ние виждаме, че има хора, които не аз съм свидетел, но той е еврей, който замина, нали, той повярва в говоренето на тези езици, защото сестра Цонка пееше, тя като говореше на език пееше. Ти я знаеш, на Петя майка. И той е еврей, отива при нея и пита, вие какво образование, основно, къде сте учили този език? Никъде не съм го учил. А тя е пеяла на мъртъв халдейски език, който го изучава само равин. И Бог допуска тази жена да пее такъв език, дето той го знае само. Никой там в църквата не го знае. А тя пее на този език. И той се замисля, идва втори път, втори път сестра Кина пък тълкува това, което тя пее, той отива при нея и пита, вие откъде знаете този език? И какъв език? Аз не знам никакъв език. Ами вие тълкувате това, което, нали, оная жена пее. И той е пак същия език. И тогава брат Трайчо му вади там Библията и го показва Исаия и Йоел. С други езици ще говорим на този народ и пак няма да ме послушат. А и днеска на много хора се говори с други езици и пак не слушаме, и пак не слушаме. И така този човек отиде ръби, аз го помня, една малка бърдичка беше, симпатичен еврей, замина за Израел и покани в Йерусалим. Не знам дали Йерусалим и Тел-Авив. 11 най-известни юристи от целия свят, професори по право и предизвика, нали, поиска оправдателна присъда на Господ Исус Христос. Да докаже, че Исус не е бил виновен. В нищо не е бил виновен. И 10 души от тия 10 души от тия професори признават, че Исус в нищо не е бил виновен и е пострадал невинен, като невинен ангел за греховете на целия свят. Един обаче от професорите е гласувал, че той е виновен. И той е професор е по народност еврей. Нали, да не се настроите по еврей, ама той е виновен. Той казва виновен. Очаквали сме го. Той изплачал писалите, нищо не изплачал. Така ги учат с съжаление. Но има такива безчинни човеци. Трябва да внимаваме. Това, което ви казах само. Нали, той е брат от Чехия людей, казва, че това е човек и казва. Аз съм православен християнин, но Исус Христос не го признава. Е, какъв православен той? Какъв християнин? Какъв християнин и какво прави църква?
Какъв християнин? Може ли християнство без Исус Христос? Не може. Не може, тия човеци трябва да не ги търпиме, да се отърняваме, за да се засрамят. И да им кажем истината. Човече, ще гориш в ада, ти богохулстваш. И така апостола ги благославя Господ да насочи сърцата на солунци към любов Божия, към търпение Христово, да бъдем търпеливи като Исус и да обичаме Бога. Заповядваме ви, нали, не само ви молим, заповядваме ви в името на Господа нашего Исуса да страните от всеки брат, който постъпва печино, а не по преданията, що получихте от нас, който изопачава Писание. Отстранявайте се от него. Има хора, които и днес изопачават Писание, се умишлят. Създават. Не се разправите повече с тях. Такива безчинни човеки, они, които проповядват, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове. Какви сте човеки? Те влизат в църквата и се препират. Отстранявайте се от тях. Не ги поздравявайте, защото поздравявате ли ги, ставате техни съучастници. Ставате съучастници в духа на Антихриста и духа на лъже пророка. Това са лъжи. Или подобни някакви неща, които внасят такива ереси в църква. И тук това, което другарите вземаха от Библията, който не работи, няма да яде. Ама то не е така. Нали? А вижте какво пише. Който не иска да работи. Защото който не иска да работи, не бива да яде. Който не иска. Защото има хора, които като кризи не могат да работят. Те трябва да ядат. Има други хора, които са без ръце, този, как се казва, този сърбино там, който е без ръце и без крака. Ник Войчич. Да, той трябва да яде. Той трябва да е, да е какво да работи. Ама той работи, той благовества. Обикаля света. Така че добре са го вземали, но то не е така, както се го направи. Който не работи, край няма да яде. Не може, трябва да яде и той яде, и той е болен, който е. Но слушаме, чули сме, че у вас в Солун някои хора се държат безчинно, не искат да работят, и се занимават с празни работи. Кои са празните работи? Празни работи да ходят и да се препират кой прав, кой крив, да обвиняват другите, да осъждат. Той е, нали, тия са прави, ние само сме прави, ние са прави. И обикалят, казва, от къща на къща и съблазняват и обременени с грехове женища, нали, говори там към Тимотей. На такива заповядваме и ги молим в името на Господа нашего Исуса Христа да работят безшумно и своя си хляб да ядат. И своя си хляб, т.е. от труда на ръцете си да ядат своя хляб и да търсят работа, защото обикновено търсиме работа, ама няма. Търсиме работа, ама няма. Абе има работа сега. Аз и казвам съм тук, че академик Седно е бил метач в София на улици. Академик. След като завършва средно образование, идва на работа тук в София и мете улици. И работи в чистотата. И негов учител, който е знаел, че е много добър математик, отива при Волко Червенков и му казва, той човек не е за улиците. Той човек, не знам дали знаете, Седно произлиза от евангелско семейство. Постави майка му са евангелист. И тогава Червенков нарежда да го приемат студент в университета. Иначе не са му давали и сега викат. При комунизъм имаше свобода. И защо на тоя даровит младеж не са му позволили да влезе в университета? Защото баща ми, майка му са евангелисти. Нали? Аз чух от устата на Цветков, Бог да го прости, но да е повярвал.
Като се е пенсионирал, вика, ще взема да чета Библия. Жал ми е за Димитър Куличев, жал ми е за Христо Куличев, че децата им няма да може да завършат висше образование. Че това, защо да не могат бе? Нали, Конституцията казва, че всички граждани на Република България са равни пред закона. Е, да, не, равни са, ама, те няма да могат да влезат в университета, защото бащите им се ината, пиха и не искат да подпишат. Но, тия дето устоят, а какво стана? Децата им завършат образование, Господ промисли и така. И вие, братя, които имате пък проблеми, не падайте духом. Защото когато вършите добро, имайте предвид, че ще имате съпротива. Когато решите да благовествате, веднага ще изкочи съпротивата на дявола да ви прекъсне, да ви пречи. Да ви пречи, но вие не падайте духом, продължавайте да се молите, продължавайте да благовествате. И отново ни предупреждава, ако някой не слуша думите на това послание, забележете го и се отстранете от него, за да се засрами. Нека той да си говори против посланието, но да говори на себе си. Не се разправяйте. Но веднага допълва, не го считайте за враг. Не го считайте, защото този човек е болен от желание да се препира. Само много наставлявайте да се упомни, да се свести и да следва Божията любов. И сам Господ намира да ви даде мир винаги и всяко, как Господ да бъде всички вас. Знаете колко народ на този свят няма мир? Нямат мир, обаждат ли се по телефона хора и се молим за тази жена, млада жена. Най-после, аз си казвам, не може да е само да ти правят магия, и на мене ви правят магия, и сега са ми намазали вратата и са ми намазали червено боя някаква. Там звънеца, аз звънеца си, аз не си натискам звънеца да си звъна, значи някой друг ще натисне там. А защо го правят? Защо се го направят? Да му опашат. Викам, не е от това си. Не мога да ти правят цегли мъни. Ако ти си ми изправил, нищо няма да става. Помисли си какво си направил. И тя накрая, ами аз като ученичка, значи участвах, някакъв ритуал правихме и са викали духове и сега тия духове я тормозат и я лъжат, че правят мъни. Нали? И затова и ние да се погледаме дали не сме участвали в такъв ритуал. Да викаме духо. Да викаме духо. Имаше един Чичо Милан в Пенесата на църква. Той беше книсар в Мала Шевци, църквата. И се събрали там в църквата. Той си идваше на бачки от тук, но ти беше лица там. И се събрали православни християни. И то вътре в църквата, сложили на една маса Библията, сложили Библията, сложили си ръце там на Библията и викат да се яви някакъв духа на някой си умрял там. И този дух се явява. И им казват, нали, има медиа от там, някакъв от тях, тук съм, и питат духа, има ли Бог? Да, Клисара пита, има ли Бог? И вика, като тресна вътре в църквата, гърмотевица вътре в църквата, бам! И ние да станат амина и като почнахме да бегаме един върху друг, такъв ужас ни нападна. И той Чичо Милан си имаше също проблеми. Нали идваше, молихме се, но той казва, че го нападат. Ако сте участвали в такива ритуали, изповядайте ги и кажете, съжалявам Господи, съжалявам,
Отричам се, отричам се, защото и вие знаете, и в Изцеление чрез вяра съм описал случай с нашия приятел Петро Мир от Елена. И той, събрали се студенти, да викат дявол, да им помага студенти, студентския град са се събрали да викат дявола да им помага да си изкарват изпит. И Петромир казал, Сатана, ела да се разберем. Утре ще науча само един урок, искам той да ми се падне. Искам той да ми се падне. Отива на изпит, той изгледаше пред скептология. Тегне билета и му се пада точно тоя въпрос. Значи, дяволът ме чул. Обаче, вика, като започнах да говоря, от тук, от към врата, нещо се влезна в мене, обладаме, сковаме, и не мога да говоря. И професора му казал, колега, защо ми се явявате неподготвен? Аз му казвам, знам го. И говори, не мога. Този човек си съсипа живота, Панталей го познава по-добре. Съсипа живота на баща си, на майка си, с тази глупа. Ела дяволе да се разбере. И хитруваше, не казваше, дълго време ходи по болници, по психиатри. И накрая си призна. Призна, че е участвал в спиритичен сел, викали за духове, и той се изпитвал да извика, както доктор Павел е извикал Мефистофел, да му помага. Дойде у нас, молихме се, обаче, като отиде към кухнята да се лега да спи, след него върви една сянка и аз чул. Докато не извърни тая богохулна книга от дома си, няма да ме изтърне. Няма такава книга! Няма! Обаче се оказа, че има. И тая книга е доктор Павел. Изпратена, луксозна книга, много хубава. Отварям аз и вътре. Гнусни хули против Бог, против Исус, вътре в тая книга. А има такава опера, нали? Доктор Павел. Аз научих, че той е гоно и свалил всички богохулни реплики. Ама духа е същия, реко. Духа е същия, като ходите да слушате, нали? Павел. И това е била задача на Павел, да изпълнам Мефистофел, да излъже една жена, да му стане любовна. И много хора го правят, и много жени го правят, да омладосат мъжете, и много мъже също го правят. В Самоко имаше една жена, която дъщеря беше психиатър. И биеше баща си и майка. И ходеше по психиатри, натам, и молят се, лекуват ги, лекуват дъщеря и нищо не се получава. И накрая казва, мисля, че не е толна, но нещо такова се казва, беше името. И как трябва да си признаеш греха, да разбереш, да кажеш откъде дойде всичко това. Ами ще ви кажа. Много харесвах един мъж, той беше висок, строен, красавен. И отидах при хобщата и казвам, Ходжа, искам този мъж да се влюби в мен, да ходи по мен, да се ожена за него. Какво ще правиш, прави. И той ме научи какво да правя, обаче срещу една жълтица. Вземах аз колко пари имам, купих една жълтица, занесах я на хобщата, дадох му я. Не знам кой е правил, обаче той мъж тръгна по мен. Както Библията пише, като вол на клане и като
Елена Вистрова. Та има по мене. Люби се в мене, ожени. Ожени. Обаче, нямаме деца. Една година, втора, трета, четвърта, пета, шест, седем, осем години, нямаме деца. Пак отидах при хората. А ходих в Евангелска църква. Чувате ли ме какво ви говоря? Да. Ходи си в Евангелска църква и при хората да ни прави магии. Отива при хората, хората вика още една жълтичка и ще се уреди въпроса. Дадох още една жълтица и наистина забременях. И родих това дете. Това дете е обладало. И това дете като порасна, почва да ни бие и мъжа ми ме е напусна. И мен ме отзоваха пред това време от Самокуп. Нали, аз съм ви казал, брат Димитър Куричев и подаде лиха тогава, когато Господ ме призова, доведе ме в Самокуп. Предложи ми там, а мога да проправам Самокуп. До когато Господ и цари Иво, едно от 7 или 8 годишно лече, което беше нямо, то проговори тогава централното ръководство, изпрати ми Шишко дома и каза, централното ръководство решиха, повече няма да ходиш от Самокуп, няма да пропадаш от Конгрегалската църква, няма да пропадаш и другите църкви. Викам, а в другите църкви не може да ми заповядате. Нали, във вашата църква ръководството, нали, няма да ходи. И веднага, с един брак, ме покани. 50-та църква, там пък едно момиче прогледа, Сашка, беше сляпо, то прогледа и виде друго решение, също да ходи в 50-та църква, защото не знам защо, но пастирите решиха, че съм съмнително лицо, както викате, съмнително лицо сърбите и решиха, че не мога да проповядам Евангелието в 50-та църква, защото една проповед съм казал, че Майката на Исус, Дева Мария е Света Богородица. Това е ми е греха и заради този грех повече няма да проповядам 50-та църква. Но брат Димитър Куличев продължи да ме кани, да ходим по селата, да се молим за болни. И там историята не знаете, 82-та, 3-та, 4-та година, от Първа Евангелска, се молихме за изцеление на болни, много хора бяха изцелени, него караха в затвора. И брат му, срещу мен правиха 5-6 опита да ме ликвидират, не успяха. И така, ти минава живота, но такива причинни човеки има и затова ви казвам, ето тази Десислава червен бряг. Майка ми ги прави магия, то ми прави, оня ми прави, викам, а ти какво правиш, а ти какво си правиш? Еми участвам в един ритуал да викаме духове, ами оттам са ти проблемите. Абе оттам са ми проблемите. Не участвайте в тия, а младежите участват, деца, Иван, Денев, професор Денев в Богословския факултет и беше приятел. И аз често ходех на гости да си говорим и да се молим. Една вечер, около 9 часа, дъщеря му Клементина се прибира, 10 часа ли беше, той живееше в Юли. Клементина, къде си ходил? Ами тук на беседката в градината бехме. Какво правихте там? Ами, викахме вика духа на Хитлер. Абе, как ще викаш духа на Хитлер, бе? Аз съм професор по Богославие, дъщеря ми вика духа на Хитлер. Абе, гледай, аз сега, айде, пази, опази, але. Ама ти нали знаеш, аз съм ти говорил, че това е грех, че не може да говориш с мрежа. Еми, татко, искаме да питаме Хитлер, дали ще има война в България. Тогава беше войната в Косово. Дали ще има война и в България? Ученичка 9-ти клас, събрали се, там и викат Хитлер да им каже. Затова наблюдавайте децата си, питай го Христо, ходи ли,
Участвали има в такива, дай да видим от любопитство. Този ден Димчо ми кара в събота и един котарак се качил отгоре на една кола. И кой как мине спира и оп, снимам. Ама един след друг всеки снима котката и Димчо ми лотовата жена. Ето любопитство. Това любопитство вкарва много хора в грех. Да видим какво ще каже телевизията. Какво ще каже? Ми ще ни излъжат нещо, какво ще ни каже? Да видим еди какво са. Любопитство. И това викане на духове също е любопитство. И такива хора, които занимават тия работи, са, се занимават с безчинни работи и правят пакости в църквата. Забелязвайте ми, казвайте им, изобличавайте ги, за да бъдат развързани. Извикаха ме с Димитър Куличев, на времето имаше една... Неква жена беше председателка на тая партия, която беше към СДС-то, ама не се спомням как се казваше, неква жена беше. Откъде? А? Откъде? Тук в София. От София? От София. Беше нека отделна партия, тя беше шеф на тая партия, имаше... И там нейната... В нейния клуб докараха едно момиче, обладано, Рита, бесове, обладано, какво прави, къде ходи. Еми, ходих на евангелизация, от къде беше, от Кюстендил, мисля, че беше, да, и имаше евангелизация на площада, евангелизатор, каза сега, обърни се наляво и кази на своя съсед всички, болесни, зли, нечисти духови, излезнете, напуснете този човек. След това се обърли на дясно и кази на съседа си и така. И аз се обърнах, казах, вика, всички болесни, зли, нечисти духове да напуснат. И те напуснаха, но влезнаха в мен. Ами защо влезнаха те? Ученичка 8-ми клас мисли. А вие събирахте ли се ученички да викате духове? И ми събирахме се. Ми викахме духа на еди който. Ми затова са влезнали. Около един час сме се молили с Куличев и тя вика, тук са на главата ми, тук на рамото ми, на гърба ми, в името на Исус. Олене, крака ми, на крака ми. Крещи там вътре, молихме се и накрая това момиче беше освободено, завина си за Кюстендил. Питах Куличев, той държеше връзка с тех. И за това момиче се оправи след години и време, викам, помниш ли, помня го, завърши средно образование. И е в църквата в Кюстендил. Затова има причина, затова ние много бързаме да обвиняме магьосниците. Ви правят, ама какво ще направи магьосника, ако ти, ако Господ е в теб? Магьосническия дух ще дойде и кръгом, както част на Райхер Бой. Като дойде дявола биха при мене и ако Святия Дух е в мене, той ще каже, пардон, бъркал съм адреса. Бъркал съм адреса. Ами добре, ще се молим сега. Тук имаме обикновено хората, за които се молим. Всеки път сега ще се молим и за Силвия от Стара Загора, много отпадна Тракинка, ще се молим и за нейните внуци. За Криси да се молим по-усърдно, да бъде освободено напълно, ето такива като нея, да се внуци освободени. Се молим за Теменушка напълно да бъде изцелена. За Теменушка имах едно видение. Благодарност. Часовък и махалото работи. Часовника тик-так. Значи има време. За Божия прослава даже. Тик-так. Да кажа. За Божия прослава. Може, ало. Ако никой има да прослави Бога да дойде. Ама да дойде тук, за да го запишем. Айде, аз през това време ще седна. Трябва да се пише. Трябва да се пише.
Аз искам да благодаря на Бога. Бях в провинцията на гости доста време и не знам какво стана. В къщи ли е било, в двора ли, където съм се монтаяла, прибрахме ми окапа нещо тук на ръката. И като ми окапа, не знам какво, аз там комари много имаше. И нещо това е това, обаче окапа ми стана червено, стана едно голямо колело с гноми и започна да ми боли и да расте. Червеното пятно започна да расте. И аз първото нещо, което беше, почна да се моля на Бог, да ми освободи, да ми изцели това, не знам какво е, що е, че знае Господи. И след това отида в аптеката, първо молитва, след това в аптеката, назад там с някакви дела. И слава на Бога, сега само една точица ми остана тук. Това е преди един месец беше сега. Благодаря на Бога, че ми изцели. Благодаря, Господи. Сега в, на 50-ница, Димчо, не знам ти видя ли там, на дюлата беше такъв рояк. Пчели, е толкова пчели се събрали на куп. Да. И някой видя, ама майче, поле ли ми казал, някой ми казал, и тук е рояк на това. Да. Той е роил се е някой кошер и там се е натрупал. И аз минал за себе, като отивам там, то като минах от там е така. Вики, тая, ако ме нападнат, сестра ми работеше в тези и вика, имаше смъртни случаи, когато от ожилване тук в артерията на, от чела, човека си е отишъл. А да те нажила тия около. И какво да правя? На другия ден не мога да работя в градината. И вечерта се помоли, Господи, моля ти се, той рояк утре сутринта да го нема. И измети го и закарай го на друго место. И сутринта ставам да видя дали е там. Отивам на дървото, няма го. Значи от Света Троица до онзи ден е бил там. А сутринта къде е отидал, не знам. И се изметил там. Господ го, го заповяда на, на царицата ли, на тя, царицата ги води и те по нея. Айде. А, може би, аз не разбирам от пчеларство, но ако има някой пчелар там, той ще дойде, ще го хване той и ще си направи кошер от него. Но да ни пази Господ ухапвание от, от най-различни, защото и те се ръководят от Бога, какво да ви кажа. Сега излизат и змии между и змии, може да има и отрова. Ми на село, както си пиело кафе, там на площада, както са си пили кафето там, под масата, дето си пият кафето, излиза една змия и почва да лази по, по това, по площада. Разбирате ли какво става? Защо е така? Защото има много бореняци, то има неочистени дворове, неочистени бореняци. И тая моята Таня, една тиква по-милата година беше минала тиквата през оградата, през довара, родила една такава бела тиква и викаме, ела да си вземеш тиквата. Страх ме. От те страх ме. Точно там вика, оттам, от довара, видях една змия. От довара вика, излезе една змия. Не смея да отида да си вземе тиквата. Викаме, аз ще дойда да ти дориса. Откъснах и змията няма да ти ухапя, ако не я настъпиш, ама отде да знаеш, може да я настъпиш. И защо става така? Защото не се очиства, не се обработва, не се... А и да пази Господ. Господ допуска. И те са създадени за наказание. И змиите са създадени за наказание. Първо искам да те поздравя с имения ден. Честит им е ден, да си жив, здрав, благословен и съответно и друга, ако има тук. Се ставайте. Моля, по цялата църква го поздравя. Сега, аз искам да споделя нещо за Стоян. Ти знаеш неговите проблеми, брат Предвебелев. Значи преди няколко години, нали, гърмяха складовете в Челопеч през нощта. И те с брат му, както са спели, това е станало през нощта и започват да гърмат.
И ние, понеже там сме много близо, и се е счупило едно балконско стъкло, било много страшно. И в съня ми казва, аз го чувствах, сякаш нещо от страх влезе в мен. А, бяга от... Не, в съня си. Не сънува, това е истина. Нали, то наистина гърмя, ама той през това време е сънува. Не сънува, той е спял през това време. И чува да, в сънно състояние и гърмежите. И се изплашил много, като се събудил, не знал какво е това. И през това време почувствал, че нещо влиза в него. И казва, като влезе това нещо в мене, имах чувството, че започна да се движи вътре в мене. Много се изплаши. Също и голямия ми син се изплаши. И от тогава казва, аз имам страх. Страх, да, нали, известно време дори е спал на запалена лампа през нощта. И ти знаеш, аз съм споделяла с теб за неговите проблеми. Също така и брат му от тогава пък има безсъние. Да се молим сега за Стоян и Даниела за освобождение. Ами се молим, ама да не се страхува за християните. Сега, тогава преди 20 години. Като се молихме за Петровир, той Панталей, той ма е бил там, нали, там, когато почна да бълва пяна. Нали, като почнахме да се молим за него, той почна да... Но тази пяна не излиза от, излиза от гърдите му, не от корема. Напълни един и вика, свободен съм. Нека огромна тежест имах тук от дясната страна, няма я тази тежест. Аз си отивам, легам си и така съм си полегнал само и точно пред телевизора, може и телевизора да е нещо такова, едно грамадно чудовище, тяло на бивол, глава на жаба, нещо отвратително. Застана срещу мен, явно това е дето Петромир го е викал. Викам, а, Луцифер, ти ли си преносителя на светлината, печат на съвършенство и какво отвратително животно си се превърнал да плашиш хората. И так, и той че. Сега онзи ден, както си лежа си на леглото и някой все едно ходи. Е, тук, стопа, тук. Дяволе, намери си други занимания, остави ме да спа. Махай се в името на Исус. Не му обръщайте внимание. Той нищо не може да ви направи. Обаче ми се обаждана. Абе, нещо, некои ходи ми като тук, нещо страшно става. Бе, нищо страшно не бе. Нищо не може да ходи върху леглото. Ходи, некои те плаши. Не му обръщай внимание. Върни се на другата стана и леги да спиш. В богословския факултет имаше такъв отгоре на попското, дето му викаха. Имаше, как се казва... На табанския етаж имаше общежитие. Имаше... Не, думата сега. Живееха там студенти. Общежитие, християнско общежитие. И Стоил, Бог да го прости, казва, точно в 12 часа заключваме вратата. Вратата с штрак се отключва и в залата влиза, вика, един голям котарак, като рис. И ние се завиваме пред глави и никой не смее да погледне. Мъже, нали, те студенти. И казват на един свещеник от отец Николай, а той е пил такъв преподавател на семинарията в Черепиш. И той знаят, нали, че пък Стоил е учен в Черепиш, оттам го познава и му се обади и вика, абе, идва един котарак нощно време и тук умираме от страх, вика, трепераме от страх.
А това са бъдещите свещеници, които трябва да гонят дяволите, а тези страх от един котарак. А то не има котарак. Вика, ще дойда. Легна той, става 12 часа и ние чакаме да видим какво ще заключихме вратата. Штрак, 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 вратата се отваря и котарака пристига. И отец Николай казва, о, Сатанаиле, ти ли си бе? Леле, на котарак се превърнал. Печат на съвършено, съвършенство. Ама ти си бил много глупа, бе. Нещо не знам колко да е. От тогава и чест и не се появи. Много е докачлив. Много докачлив. Да се превърнеш на котарак, да плашиш, вика тук. И викам, бе, нещо да не ви се превижда на вас, бе, Стоиле. Абе, моля ти се, бе, не само на мене, бе, на всички студенти, виждаме го това котарак, викам. Какво е това? Ами, нищо не мога да ви направи. И на лъв да се направи нищо. Отивам в Димитровград и там един пророк, който беше Величко Симеонов. На голяма почет в Божия църква. Брат Павел ще чуе, нали? Ще чуе. А, може би ти звъни Панчо телефон. И ще спим заедно с него в една стая, такива кревати, железни и нали, едновременни. Той на едната страна на стаята, аз на другата стая. И по едно време аз го виждам. Заспа брат Величко и като започнаха около него, по него да ходят тигри, пантери, лъвове, зверове, змии. И аз го събуждам и той почна да хръка. О, пищи, викам, събуди се, не бой се, бе. Аз нали ги виждам. То не са нито пантери, нито това са въздух. Нищо не мога да ти направя. Викам, какво правиш ти, бе? Ти си, сигурно, уж си пророка, сигурно използваш името като на пророк да лъжиш хората. Еми, какво да правя, какво да правя, мъчат ме, мъчат ме. Ами мъчат те, защото нещо лъжеш. Затова са дошли тия песове. Да не казвам, какво стана там, Димитровград. Имаше една много красива жена и той влезна там в стаята да й каже нещо и тя е излезна много притеснена. А мъжът й беше световен шампион по борба на Димитровград. Кажи, какво ти направи това пророка? Няма ти каза. Кажи, какво ти направи пророка? Какво ти каза това, бе? Еми така казва Господ и из вратата и духна, и той го търси по лунгарата, вика, че го намера, ще го дари от земята. А той каза ли нещо, дето не е заговорено? Лъже пророк, безчинни човеки, вътре в църква. И ги мъчат бесовете. И какво да правим? Какво да правим с такива хора, които ги измъчат? Само молитви, милост Господи, покаяние. Сега не знаем, нали, ти сигурно викаш него така, а той каза, че има резана пушка във вас. Да, сестра Розалия, нали? Да. Може. Саде, от дядо ми... Няма така. Няма, няма така. Ама имаше преди, ама майка ми е свързи. Но, това е оръжие, което баща ми носеше като военен, защото беше царски офицер и така ми беше офицер. Ама той си е носил. Сега, хората, които са полицаи, военни, имат право да носят оръжие. Не се притеснявайте. Ние говорим за тия оръжия, които са внесени в хора, които нямат право да ги носят. А са раздадени официално, съобщиха го в Народното събрание преди няколко години. 900 000 единици оръжие са раздадени в България на комунистите. И ако има опасност да съвсем да пропаднат, да вдигат революция.
И сега, във всеки дом, където има такъв пистолет или автомат или нещо, молим се и Господ казва, тук има оръжие, няма да ги взе. И ние сме свидетели на тази сестра от Дупница. Няма такова нещо. И към виждам пистолет и оттам виждат проблемите в домове. И след един месец ми пише едно дълго писмо. Намерих пистолета в мазето, гресиран, скрит. Там чака сигнал да правим революция или възстание. Но баща е бил военен, той има право на оръжие. Има Но това, че той вижда резана пушка, сега Розалия няма право да държи резана пушка, нали? Това думата баща ни, че може да има. Тя не може да има. Тя моя вуйчо си дошъл от фронта с такава резана пушка и цялото село казват, вуйчо ти, Димитър, има резана пушка. И той е стрелял с тази пушка и вика, никъде не е скрил. Никъде не съм намерил резана пушка. Некъде е зазинал. Посадил се горе къщата да намера тази резана пушка. С тази пушка може да се убивани човеци, да е проливена кръв. Но ако знаеш, и я криеш, е, тогава вече, тогава има. Добре, да се молим. И като се молим накрая, ви моля да покапнем тук, да ви почерпа нещо, покупче имения ден. Ние се завирахме всяка година, обаче сега това коронавирус, неудобно, плашат се и съседите, идват у вас хора. Анжо, ако ти е трудно да стоиш, който му е трудно, Динка, Панчо, други, седете, няма проблеми. Господ не е. А който верно е, и аз някой път се моля. Тази, която петия прешен Господ и цари, чупен пред пети прешен, се молих. По компютъра се молихме, нали те от Америка. Аз си седех на стола и по компютъра се молих и Бог и цари. Амин. Това няма значение. Обаче, един път сме се събрали у нас на молитва. Айде да се молим и всички около масата съведохме глави и телефона звъни. Брат Петре, важдаме ти се от Боби. Ние сме на молитва и в момента Господ каза на една сестра, младенца на Петър Велев. Викам, да, какво има? Така казва Господ. Не, благоволявам да се молите седнали около масата. Или прави ни на колена. И ние всички, о, нито един от нас не беше болен, за да седи. Вярно е, вярно е това. Но ако е болен, може да лежи на леглото също в болницата. Няма проблем. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, вярваме на това видение, което Панчо е имал, че ти си тук. Ти си в полутаре на това. Малък параклис. Макар и малко да сме, малко стадо, ние вярваме, че сме Твое стадо. Ти си нашия пастир, ти си нашия учител, ти си нашия спасител, ти си нашият универсален лекар. Това те молим, Господи, всичките тия люди, които сега ще се молим за тях, погледни милостиво към тях, изцели ги и помилвай ги, Господи, прости греховете, запиши имената и книгата на вечния живот. Спаси ги, помилвай ги и цели ги. Амин. Слава Тебе, Господи. Молим Те за Вили Стоянова, Господи, и цели я съвършено. Амин. Вярвам за това откровение, ще покажа милост към нея. Също и за Мария от Елифери. Алилуя. Медицината твърди, панкреас, рак на панкреас, рак на черния дроб, няма спасение. Ние обаче вярваме, че Виолета и Мария с диагнози рак на панкреаса ще бъдат изцелени. Алилуя! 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 Алилуя!
Пловдив. Пловдив. Господи, аз вярвам, че тя е изцелена, но се огъва на тия химиотерапии. Моля те да я опазиш от отровите на химиотерапията. Молим те за Мария. Рак на гениталите, защото Господи чакаме пълно изцелени. Алилуя, която е в Турция. Също, молим те за сестрата Менушка, за пълно изцелени. Амин. От дух, душа и тяло. Амин. Никаква ракова клетка да няма в тялото ви. Амин. Да бъдат опушени, изгорени и изпърнени от тялото ви. Всички ракови клетки. Амин. Мило за Мирослав. Амин. Господи, ако има някакво образование, моля те да го стопиш и да го унищожиш. Амин. И Мирослав, да дойде между нас, да го видим жив и здрав. Амин. Да слави името ти. Молим те за сестра Калинка. Ето, Господи, ти извърши чудо. Нейният костен мозък не произвеждаше кръвни телца. И сега пак произвежда изобилие. И произвежда повече кръв, отколкото трябва. Тя казва и лекарите казва, че има опасност да се пръсне талака, там се струпва много кръв. Ние те молим, Господи, да бъде регулирано производството на кръв в костния мозък на сестра Калинка и тя да бъде съвършено и царена за Твоя слава. Майки също е с раково образование. Лекарите са отказали повече да се занимават с нея и са я оставили само на лекарства, които да я обезболяващи. И сега ние те молим ти да се намесиш директно в живота, в тялото, в здравето на Славка, да бъде изцелена на Божия слава, а ти, душе на рака, да напуснеш тялото и да се махнеш и да не се връщаш никога вече. Молим се за Антония, Господи, от Кюстендил дигни от леглото. Молим те за Мариано Велико Търново, дигни го от леглото. Молим те за Йордан, Господи, изцели краката му. Молим се за Цветанка, сестра Цветанка, болки в колената, кръста, ръцете. Милост за Николай, Господи, промисли да си намери другарка. Укрепи здравето на Мара Пашова. Молим те за Васил, Мария, Янко, права, изцели ги, Господи. Милост за Димитрина, Димитринка, внучката и Любослав. Помилно и ти. Съвършено и царение. Дух, душа и тяло на Мора. Молим те за Минко и цели краката му. Молим те за Северина, Георги и Калояно, Пазарджик и цели Северина съвършено да не я бъде. Молим те за сестра Кристина сега. Развържи и отвържи ти дух, който си на вас. Молим те за сестра Розалия. Господи, моли се за сестра Гергана. Докосни се до колената й. И цели колената й, Господи. Дяволе, махай се от колената на сестра Гергана. Усилай там, където бъхте оживил място. Мило за брат Димчо, защити го, пази го, пробирай го срещу нападенията на нечестивите духове. Господи, не знаем какво става. Но е възможно, подозираме, че му правят нещо нечестиви човеци, ние те молим да го бронираш. Всяка клетва, мадьосничество, да бъде сринато, да бъде нищожно и да се изгвърли на главите на мадьосничество. И цели съвършено майка му, кръкви ръката й. Рад му пази от изкушения, баща му Димитър доведи до покаяние. Молим те, за да си слава от червен брак, Господи, тя изповяда греха си, където ти казваш, ако изповядахте греховете си, то е верен да ти простиш греховете и да ни очистиш от всяка неправда. Алилуя! Освободите си слава от бесовете. Господи, молим те за този човек Милчо, ти го развързва от дух,
на хомосексуализъм, защити го напълно от тая коронавирус и от този страх, който го е нападнал. Милост да не дръжните Теодора и Мариана, помилвай ги Господи, мили се на тия душички, дай да видят светлина тия деца. Господи, отвори очите им. Господи, смили се за брат Павел, явно, че се е подал на тая лъжа, на тия камъчета и тия енергии, които го докараха до това тежко състояние. Помогли му съвършено да се откаже от тях, да погледне на Тебе, когато Бодаха, откъдето идва избора на изцарението. Мили се на Него и на сестра му Теодора и целия и помилва я, Господи. Молим Ти за Бойка и цели бъбреците, съвършено и цели всички органи и системи, помисли за подходяща работа. Милост за род Сиганова, за сестра Елия, за сестра Поли. Отново те молим за Полина и Димитър. Дух на коронавирус в името на Отца, Сина и Светия Дух. Княже на болестите, напусти телата на Полина. Напусти тялото на Димитър. Отивайте там, където Бог ви определил място. Не се връщайте върху телата им. Господи, и изпрати Святия Си Дух върху Димитър, и изпрати Святия Си Дух върху Полина, да бъдат изцелени и да се прослави Твоето име. Молим Те, Господи, за Десислава в Германия, имала е проблеми с гръбначния стол. Лекарите се чудят как може да ходи с такова голямо разстояние между отделните дискове на гръбнака. Ние не знаем, Ти знаеш, но Те молим да я изцелиш и да може да се движи, да работи, да си гледа работата и цели и съпруга и Наско, и сина и Михаил. Молим Те за Гергана и Николай и дъщеричката им. Помилвай ги, благослови ги, Господи, милост за брат Крум, който ти е направил операция от простатата и сега е много зле. Ние се молим ти да направиш да зарасте раните там и той да се възстанови. Молим и за Крум от Чехия, който е онкологично болен. Смили се за него, Господи. 37 годишен млад мъж на брат Сашо е родина. Мили се за Фиданка и Церия, Господи, оперираха я. Моля Те, Господи, помилвай ни на всички, които присъстваме. Мили от тегото на главите ни до пръстите на краката ни. Душе свята и царяна и всяка болест и всяка лев. И цели и премахни главоболия. Цели очи, цели уши, цели гърла, бели дробове, цели трахеи, цели черни дробове, цели кости, стави, жили, колена, цели мускули, цели генитали, цели простати, цели демонични нападения, развързва и насилва ли от дявола. Господи, молим Ти за брат Янко, сестра, Радка и дъщерите им, цели ги, помилвай ги. Милост, Господи, за брат Васил, милост за всеки един от нас. Мили сега от глава на глава, помилвай ми. Прости греховете ни и цели телата ни. Алилуя, слава Богу на земята. Помилвай ни, царини, Господи, на силите, слава Тебе! Универсални лекари, Господи Исусе Христе! Изцели душите ни, изцели телата ни, изцели духовете ни, изцели домовете ни, изцели църквите ни, изцели народа ни, Господи! Слава да бъде! Благодарим Ти, славим Те, величаваме Те!
Господи на силите, и сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, която твой син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на земята, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ги дълговете наши, Yeah.
nisam zlobar. To je vinigir. Видях един черен мъж с черна шапка, с черно перо и един вълк. За сестра Теменушка видях един тенен нещовник, който работеше, тик-такаше, махалото му се движеше. Така сега за другите. За Мирослав. Видам, че се намира в едно кану, взел едно весло и гребе в водоем се намира. За Северина, миналия път имаме медицинска сестра, видях, а
сега катна една птица, ама бяла е, но не е било по-голямо от друга. Не знам какво е обаче. А не е чайка? Те чайките майче си имат и сила, тая беше повече бяла. Не знам, не мога да кажа, но по-голяма от друга. Каквато идея просто е, че бяла птица. За Димчо го виждам облечен в униформа на войник. Пехотинска униформа, така на тези, които са от войската. Военните. Така. За Теодора и за Мариана. На времето то може би още ги имало. БДЖ имаше едни червени локомотиви, които или бяха дизелови, или бяха електрически, не знам. Но такъв локомотив се движи и със свет на рифарове. Три фара, те имат отгоре трети фар. И се движат този флот. Така. И поне се моли за семейството на брат Яур. Доротея сега ще влезе в Сетия. И аз се молих за изпитите и виждам една четирилистна бетелина. Какво ще рече? Суеверие. Който иска да ти вземе вода от масата, или пък някой може да иска. Има и още вода, ако тая не стигне, вътре мога да намеря. Може да си вземете вода. Така, заявка, която е тази жена, която е болна от рак и се освободили от къщи. Ами да си чете Яков 5:14-16 и придружаващите препратки към този стих в синодалното издание отдолу. Под това слово има препратки, могат да бъдат прочетени. Те са доста повече от два стиха. За насърчение, освен това, ако може да изповядва по мирния договор, да се моли Бог да й припомни неизповядани грехове, особено смъртни. Да ги изповядва. И това е. Друго. Няма. Бог да ви благослови. Може да кажете нещо, вие някои... Да прочетем за свети Петър и Павел. Панчо и той. Знам го, че е много добър, много е помагал. Ама имаше ли резултат от това? Валио ли беше? Как беше? Валио беше моя приятел. Волко. Еми не става нищо. Специална къща в едно село. Панчо плаща там на магазините. Каквото той купува, всичко се плаща. Специална къща да живее там, като нея. Такъв. Направи порази. Оттам го взема, той го вкара в болницата в... къде беше? В Бутонет. Той се сби там с докторите. Почна да бие докторите. И ние излизаме виновни. Е, с такъв човек, какво да го направиш? Какво да правиш с такива хора? Точно това е, че и аз нали изгледам виновни. Не можем да се занимаваме с тия хора, не ни занимавай. Защото ти не знаеш кой си. Къде са християните, къде е църква? А тя член ли е на църква? На коя църква е член? Той дето парадира, и идва, както има една, дойде на болена ливада, да се прибира с мене, да се препира. А тя, нейната цел беше за сбедеца, да дойде аз да се ожена за нея. Как ще се ожена за мъжа, я намила и изгоре. Не мога да кажа на никой човек, вземи тая жена при себе си. Вземи този мъж при себе. Не може това да се говори. Това не може да се говори. Може някой да има такова желание, нека го направи.
Но църквата не може да се занимава тя. Къде са християни? А къде е партията? Къде е партията, дето се греше за сиромасите? Дето гърмеха там по площадите, че те се греше за сиромасите. И няма да ги заберат там и да им помогнат. Сигурен съм, че са по-богати всички партийци от ето тия, дето сме тук в църква. До един са по-богати от нас. И да помогнат на сиромасите. Църквата да им помогне. Ще им помогне, ако са в църквата, но те не са в църквата. И за това говори апостол Павел. Безчинни човеци, отстранявайте ги. Отстранете безчинни. Слушайте сега, нали щехме да слушаме за живота на апостол Петър и Павел. Айде да послушаме. Сега голяма част от житията са известни на всички нас. Поради това, че сме чели Деяния на апостолите, не знаем. Но въпреки това да прочетем тук това, което е определено за днешния ден. Боговдъхновените писатели на свещените книги от Библията не са скрили от нас грешките и заблудите, в които са изпадали и Павел, и Петър, преди да бъдат укрепени от Светия Дух. Затова техният пример е особено поучителен за всички нас. Светия апостол Петър, църквата вижда образ на един отрекал се от Христос и след това покаял се е апостол. Светия апостол Павел, образ на един, който се е противил на Господа и преследвал християните, а след това повярвал и се покаял. Петър, който отначало се наричал Симон, рибар от Витсаида, Галилейска, баща му се казва Йома, а брат му Андрей, който пръв става ученик на Спасителя и побърза да съобщи на Симон радостната вест, че се е намерил Месия и довежда Симон при Исус. Спасителя го нарича Кифа на еврейски, Петър на гръцки означава едно и също камък. Андрей и Петър по занятие са били рибари. Когато се намирал до Генисарецкото езеро, Спасителя видял една лодка, която била на Петър. Влязал в нея и оттам получавал народа. Подир това Исус заповядва на Петър да хвърли мрежата за ловитба. Наставниче, отговаря Петър, цяла нощ се трудихме и нищо не уловихме. Но по своята дума ще хвърля мрежата. Тогава те уловяват толкова много риба, че мрежата се раздирала. Повикали на помощ другарите Яков и Иоанн и двете лодки били препълнени с риба. Тогава Петър, поразен от това чудо, паднал в нозете на Исус Христос и извикал: отиди си от мен, Господи, понеже съм грешен човек. С това чувство на искрено смирение и съзнанието за греховете си, Петър започнал своето служение при Господа. При вида на чудото, извършено от Исус Христос, страх обзел и другите около Петър, неговите другари. Но Господ ги успокоил и казал на Петър: не бой се, от сега ще ловите човеци. Тие думи означавали, че Петър с проповедта ще обръща сърцата на човеците към Бога. И след това и Петър и другарите му оставили всичко и тръгнали подир Исуса и слушали учението му и виждали чудесата, които той върши. Името на Петър постоянно се среща в Евангелието. Той е един от любимите апостоли на Христос. И почти неразделно се намира при него във всички важни случаи. Така той видял преображението Господне, възкресяването от дъщерята на Иир, бил е в Гециманската градина преди страданията Христови, отличавал се с пламенна любов към своя божествен учител.
Веднъж Исус казал на учениците си да минат с кораб на отсрещния бряг на езерото, а сам възлязал на планината да се помоли. Било вече късно вечерта. През нощта, когато учениците били отплували далеч от брега, се дигнала буря, вълните заливали кораба и учениците били обхванати от голям страх. Тогава те видели Исус да отива към тях по вълните и изплашените мислили, че това е привидение. Но Господ им казва: не бойте се, аз съм. Тогава Петър, ободрен от гласа на Спасителя, извикал: Господи, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе по водата. Дойди, казал Исус. А и Петър излязъл от кораба и тръгнал по водата към Исуса, но когато видял силното вълнение, се изплашил и започнал да потъва и в страх извикал: Господи, избави ме. Исус прострял ръка, хванал го и казал: маловерецо, защо се усъмни? И когато влезли в лодката, бурята веднага отихнала. Веднъж Господ говорил за небесния хляб, който дава спасение. Аз съм живия хляб, казал той. Който еде от този хляб, ще живее навеки. Някои от учениците, не разбирайки тия думи, се смутили и го напуснали. Тогава Исус казал на 12 апостоли: да не искате и вие да си отидете. Петър отговорил: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Сина на живия Бог. Друг път Спасителя попитал учениците: за кого го мислят човеците? А те отговорили: едни за Йоан Кръстител, други за Илия, трети за Еремия или на някой друг от пророците. А вие за кого ме мислите? Запитал ги Господ. Симон Петър отговаря: ти си Христос, Синът на живия Бог. Тогава Спасителя му казва: блажен си ти, Симоне, син Йонин, защото не плати кръв ти при това, а моят Отец, който е на небесата. И аз ти казвам, ти си Петър, на този камък ще съградят църквата си и портите адови няма да им наделеят. И ще ти дам ключовете на Царство Небесно, и каквото свържиш на земята, ще бъде свързано на небесата. Каквото развържиш на земята, ще бъде развързано на небесата. Приближавало времето на Исусовите страдания, желайки да даде на учениците си пример на смирение и любов, той на последната вечеря, според еврейски обичай, умива нозете им. Петър, смутен от смирението на Господа, казва: Господи, ти ли ще ми миеш нозете? А Исус му отговаря: което върша аз, ти сега не знаеш, после ще разбереш. Но Петър казал: няма да ми умиеш нозете. И тогава Исус Христос му отговаря: ако те не умия, нямаш дял с мен. Господи, казва Петър, не само нозете, но и ръцете и главата. На последната вечеря Господ дълго беседвал с учениците и завещал да се обичат един друг, да пазят Неговите заповеди. Установил тайнството на причастие с Неговото тяло и кръв. Но и след като Господ така ясно обяснил божественото учение, земни помисли още смущавали учениците и те спорили помежду си кой е по-голям. Господ, знаеки помислите и предстоящото за Петър изкушение, казал на Петър: Симоне, Симоне, ето Сатана поиска да ви сее като пшеница, но аз се молих за теб да не оскъдее вярата ти. И ти някога, когато се обърнеш и утвърди и братята си. Но Петър, надявайки се много на себе си, казал на Спасителя: Господи, готов съм да отида с теб и в тъмница, и на смърт. А Господ му казал: казвам ти, Петре, не ще пропее днес петел преди ти три пъти да се отречеш, че ме познаваш. И на всички ученици Господ предсказал, че в тая нощ ще се разколебаят и ще го оставят. Дори всички да се съблазнят поради тебе, аз няма да се съблазня, казал Петър. Ако потрябва дори да умра с тебе, няма да се отрека от тебе. Същото обещали и другите ученици. Преди страданието си Спасителя отишъл с учениците в Гецсиманската градина,
взел със себе си Петър, Йоан и Яков и се отдалечил от другите и казал на тримата ученици: «Душата ми е прескръбна до смърт, останете тук и бъдете будни с мен». И като се отдалечил малко, паднал по лице и се молил със сълзи. Като се върнал след молитвата си при учениците, намерил ги да спят и казва на Петър: «Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бъдете будни и се молете, за да не изпаднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта е немощна». Тия думи трябвало да вразумят Петър, който така самонадеяно изявил готовност да умре за Христа. Но и трите пъти Спасителя, като се връщал при учениците след молитва, намира ги да спят. Най-после идва Юда, предателя, със войници, за да кланат Исус. И тук Петър, желайки да защити Господа, изважда нож и удря с него слугата на първосвещеника. Господ изцерил ранение и казал на Петър: «Сложи ножа в ножницата, да не избие ли чашата, която ни дава Отец?» Повели Исуса на съд и тогава всички ученици избягали. Само Петър и един от учениците вървели подир него далече. Но макар Петър в бойния си порив и усърдие да извадил нож, за да защити Спасителя, сега не му достигнала смелост, за да изповяда пред враговете му, че е негов ученик. Пред слугите в двора на първосвещеника той, обхванат от малодушие, три пъти се отрекал от Христа. Петела пропял и той, като си спомнил предсказанието на Спасителя, излязъл вън от двора и горко заплакал. Разкаянието му било искрено и дълбоко и Господ, милосърден към каещите се, му доказал след своето възкресение, че му е простил неговото малодушие. Когато жените мироносци дошли на гроба и не намерили тялото на Исуса Христа, ангел им обажда, че той е възкръснал и споменал особено на Петър: «Идете и обадете на учениците му и на Петра, че той ви преваря в Галилея». Петър, като чул от жените, че Христос е възкръснал, побързал да отиде на гроба с Йоан, но намерили в гроба само погребалните повивки. След възкресението Христово, Петър и няколко други ученици ловели риба в Тивериадското море. На разсъмваните видели Исус да стои на брега, но не го познали. Той им заповядал да хвърлят мрежата, те ловили много риба. Тогава Йоан казал на Петър: «Това е Господ!» Петър бърже се хвърлял в морето и доплувал до брега. Исус обядвал с учениците и във време на обеда запитал Петра: «Симоне Йонин, любиш ли ме повече, отколкото тия?» «Да, Господи», отговорил Петър, «ти знаеш, че те обичам. Паси моите агънца». Пак му казва Господ: «Симоне Йонин, любиш ли ме?» Петър му отговаря: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Паси моите овци». И за да даде на Петър случай, чрез трикратно уверяване в любовта си, да заглади вината от трикратното отричане, Исус го запитва трети път: «Симоне Йонин, обичаш ли ме?» И Петър този път се огорчил. Той е помислил, че повтарянето на този въпрос говори за съмнение в неговата любов по повод отричането му от Христа. Но отговорил пак: «Господи, ти всичко знаеш, ти знаеш, че те обичам». И Спасителя трети път му казал: «Паси моите овци». Така Христос възстановил Петър в неговото апостолство подир трикратното му отричане. В празника 50-та всички били единодушно заедно, изведнъж се появил шум, като че е силен вятър и Светия Дух във вид на огнени езици слязал върху вярващите. Те се изпълнили с необикновена мъдрост и духовна сила и започнали да говорят на езици. Тогава Петър говорил на събралия се народ. Тия думи били тъй вдъхновени и могъщи, че този ден се обърнали към Христа 3000 души, после 5000,
До сега дейността му се ограничавала само в Йерусалим, а след като жителите на Самария приели Словото Божие, около 45-та година след Рождество Христово, апостолите пращат при тях Петър и Иоанн, и това било първото апостолско пътешествие на Петър. При второто си проповедническо пътешествие Петър посещава църквите в Юдея, Галилея, Самария, Лида, Йопия, където възкресява Тавита. След това отива в Кесария Палестинска. Тук Петър, научен чрез божествено видение, отваря вратата на вярата за езичниците, като кръщава римския стопник Корнили и домашните му. От Кесария Петър идва за Пасха в Йерусалим. Тук по повеле на Ирод, който подигна обвинение против църквата, Петър бива затворен в тъмница трети път. Чудесно освободен от ангел из тъмницата, Петър извършва трето пътешествие, като отива с проповед по градовете на Финикия. Около 50-та година той пристига в Йерусалим и присъства на Апостолския събор, открит от него с реч. След събора апостол Петър предприема от Йерусалим четвърто апостолско пътуване. Той се отправя към Сирия, пътешества в Антиохия и други места. Според разказа на църковния историк Евсевий, Петър проповядва след това Евангелието в Мала Азия, Кападокия, Галатия, Понт, Витиния. Стига до Египет. Вавилон египетски. Петър написва своето първо съборно послание до християните юдеи, които били разпръснати в страните на Мала Азия, след като поставил Марко за епископ на Александрия. Свети Петър се връща в Йерусалим за Успение Богородично. След смъртта на света Богородица, апостол Петър извършва последното апостолско пътешествие от Йерусалим. Той отива отново в Египет, оттук отплува за Британия. От Британия отива в Гърция, в Коринт и други гръцки градове. Най-после, около 67 година, пристига в Рим. В Рим свети апостол Петър с голямо сърдие благовества Словото Божие и привлича мнозина от християнската вяра. От Рим около 67 година апостол Петър написва второто съборно послание до християните в Мала Азия. В Рим първовърховният апостол Петър бил предвъзвестен от Господа, че скоро ще остави своята земна хижа. И това скоро се е изпълнило. Император Нерон предприел жестоко гонение срещу християните, според преданието. Тогава християните убедили апостол Петър да напусне града, за да се спаси. Той отстъпва от техните му, поради техните молби, но през нощта, когато излиза от града, му се явява видение Господ, който идва на среща и отива към Рим. Господи, къде отиваш? Запитва го Петър. Спасителя отговаря, отивам в Рим, за да бъда отново разпълнат. И Петър разбрал, че бягството му от Рим не е угодно на Господа. Връща се, бива затворен в тъмница и след няколко дни, на 29 юни 67 година, бива предаден на смърт. Осъждат го на кръст на смърт. И Петър, молейки да бъде разпънат с главата надолу, тъй като не счита себе си за достоен за еднаква смърт с Спасителя. Тогава той бил на 75 години. Римският епископ свети Климент погребал тялото му. Често християните идвали да се молят при гробницата. И около нея бил построен храм, който след това всички го знаете. Голямата катедрала. Свети апостол Павел, който до апостолството се е наричал Савел, е евреин от Вениаминовото коляно, от Киликийския град Тарс.
Сарал имал римско гражданство, дадено на прадедите. Грижливо възпитан в отеческия закон, бил пламенен неравнител за Бога. Имал външна ученост, светска. Знаел и за наяд да прави шатри. Възпитанието му било поверено на Гамалиил, уважаван целия народ. Но ученикът в началото не само не показвал наклонност към християнство, което имал неговия благоразумен, вероятно имал неговия благоразумен учител, а с пламенна ревност на Савел към юдейството, мразил, тук пише, че имал силна омраза към християните, вероятно е имал силна ревност към това, което е вярвал. Савел одобрявал убиването на архидиакон Стефан и като юноша пазил дрехите на тия, които го убивали. Дишайки заплаки и убийство против христовите последователи, Савел влизал в къщите на християните и събирал мъже и жени и ги влачил и предавал на тъмница. Той дори се издействал от Синедриона право да преследва християните навсякъде и вързани да ги довежда в Йерусалим. И това поръчение изпълнявало с най-голямо старание. Той разказал сам за себе си. Аз си помислих, че трябва да върша много противни работи срещу името на Исуса Назоре. Това историк в Йерусалим и след като приех власт и от първосвещениците, много свети християни, затворих в тъмница и като ги убиваха, аз одобрявах това. Често ги мъчех по всички синагоги и ги принуждавах да хулят Исуса. И разярен, без мярка против тях, гоня ги дори и по външните градове. С това намерение, около 35-та година, отивайки в Дамаск с власт и поръчка от първосвещениците, посред ден вижда от небето силна светлина, по-силна от слънцето, която огря мен и вървящите с мен, всички паднаха на земята и аз чух глас, който ми говореше на еврейски: Савле, Савле, защо ме гониш? Аз съм Исус, който ти гониш, но встани и се изправи на нозете си, защото аз за това ти се явих, за да те поставя служител и свидетел на онова, което си видял и което ще ти открия, като те отнимам от народа юдейски и от езичниците, при които те пращам сега. И така, има още много, няма да го изчитам до края, знам, че повечето от това се знае. Единствено може да засвидетелстваме любовта и на двамата, и на Петър, и на Павел към Господа Исуса Христа. Всичко, което след Петдесетница те правят, го правят по-вдъхновено, пишат посланията, ходят, проповядват, не се страхуват от нищо, бият ги, какво ли не се случва с тях, но те абсолютно без никакво смущение и без колебание продължават, както Господ ги е пращал по различните места до последния си ден. Това е тяхното дело. Благодарим на брат Петър за службата. Всички съм сигурен, че искаме да му честитим именния ден, но и да му пожелаем Господ да го обдари със здраве и така да сме заедно още дълго време. За прослава на Божиите апостоли и за Божия прослава на първо място, разбира се, за прослава на Неговите ученици и на всички, които до наше време са живяли според Бога. Имаме такива чудни свидетели и последователи Христови. Да поздравим се, добре. Може ли да се помолим за него? Да, добре, ще помолим, тук има други нужди. Обаче, брат Явор, кажи тук за какво става там. За малката бойка.
Какво? Да. Какво става там около нея? Малката бойка направи... Ела по-напред, да. Малката бойка показа милосърдие и прибра една жена клошар, без да я познава, от улицата трепереща от дъжд. И тя и се помолва да спи от тях една вечер. Една вечер, така. Но остава два месеца. И през тия два месеца тая жена почва да носи буклуци и всеки ден и трупа и донесла донесла хлебарки и така нататък. И комшиите вдигат ръце и в края на краищата извикат полиция да я изкарат. И за замяна тази добрина, тя почва да хули сестра Бойка и казва, че била жесток човек и така нататък, но ето на няма благодарност. Опитахме един човек преди мене да я закара при брат Иван от Нови Хан, всичко е било редовно, уредено, тя отказва. Следващата седмица аз правя всичко възможно и четири човека са се молили, така че братя свещеник Иван да я приеме и той казва, идвайте, а тя казва, че... При Бойка иска да живее. Да, че не, иска да си остане. Тази сестра Мария тук се е появила, която казала в последния момент. Значи тази всяко е използвала да се обади на тази сестра Мария, която тук се беше, да й каже, че Бойка е жестока, че тя не иска да ходи там, че на друго място може да отиде. Сестра Мария почва да й помага в последната вечер да е заведена на друго място в манастир. И казва, ще й направя изследвания за PCR, ще й дам пари, ще й дам пари за такси, дава й пари за PCR и след това за таксито се обажда явно да я закара на този манастир, който е в един Берин. Същото време... Развитие става, явно казва, че няма да я закара, защото цяла седмица си ремонтира колата, плаща пари частната кола, защото няма право със служебната. Стяга колата за сърдата, в петък вечерта става това нещо, нали, че тази жена, нали, прави така, че, че пак прави всичко възможно да не отиде там. В село Якимово, където е било сигурен покрив, легло, стая, работа, храна, прехрани всичко. Бойко. Да, искам да ви кажа нещо. Ние тази жена нито я знаме, нито я познаваме. Ние не сме хора от полицията. За тази жена трябва да се взема информация. Каква е тази? Да, защото искам да ви кажа нещо. От църквата в Хаджи Димитър, брат Цвето, една такава жена, казва на една друга сестра, понеже нали, той и той е такъв доброволен като Бойка. Ми трябва да помогна, трябва да помогна, ама нали, тя жена, аз съм мъж, не може при мене, вземи я сестра при тебе, и тази жена вземе при нея, живее един месец и тази жена обра тази сестра, взема и каквото имаше пари, златни работи и изчезна. Знаете ли го? Не го знаете. И Румен Борчев не го е казал, за да не се изложи църква. Обаче не можем и ние не познаваме хората. Един непознат от друга може да живее в вас. Но как живееш, Румен? Как така ще живееш? Аз ви казвам, хора от църквата, които съм ги приемал, те не годуват сега. Майка му на това Ваня, направиме по телефона, нейния съпруг дошъл там на Буденежда, аз се съм от автобуса ви. Ако иска думата, аз поне да знам кой влиза и всеки иска думата. Защо не съм от автобуса, нали? Така че не можем да се занимаваме това. А такива, като нея Бойка, може да ни доведе още 10 души. Нали, ние, мъжете ние да ги приемем, па жените вие да ги приемете и да стане такава в домовете. Не става така, има си ред, има си полиция, има си паспортна служба,
Има си хора, които се занимават с тази работа. Дай ти е депо. Тук е това просто. Нали? Нали знаете, че има тук един момчета, идва просто. Професионалист. Да. А правна, нали, слава на Бога, слава на Бога. Ама що не си имате ли да слуша? Той не е вярва. И аз употребих там един приятел. Казах му да си даде егенето, за да му дам някаква сума и той да ми се разпише. Даде егенето, байче, полицата ми, къде той е човек. И той е биш краде, той е крал по затворите, сега не краде, но проси. Сега не краде, но проси. Еми, ние трябва да знаме тия хора какви са. Как ще я пуска тя тази жена, каква е и що е? И става така. И брат Георги Тамирушка, там има той една кумшийка и тя мъже е изгонила и тя... Викам, няма да ги връщате, да се оди при мъжа си там. Сега живее в Лосонет, оплаква се от мене, ругае ме, иска да дойде при мене. Дойде дома един ден, говорихме с нея, викам, кой искаш от мен? Кажи, какво искаш? Да дойде да живееш при мен, ли? Защо да не дойде? Би не може да дойде. Не може да дойдеш да живееш. Разбирате ли какви хора? Нахални. Нахални. А такива хора има колко искаш. Колко искаш. И дай сега ние да им помагаме. Еми как отец Иоанн Кръстатски как е помагал? Еми направите един такъв като на отец за Иоанн Кръстатски приют, или като на отец Иоанн от Нови храм и помагай. А не ми казвай аз как да помагам. Точно така. Аз ще помагам както аз нам. Както аз реша. Ти ще помагаш както ти решиш. И такива хора, има хора, които си мислят, че като ни дават имена на болни от рак, нали, ние се молим за тези. Обаче, знаете ли какво става, когато се молим за болен от рак? Ама не вярваш. И той не вярва. Знаете ли какво става? Още по-лошо. Още по-лошо става първо за тях, а и той дето полага ръце. Ето казвам и това Павел Игнатов, пастир Павел Игнатов. В Христо Ботев не извикли. Един човек болен от рак, от ром. И там имало откровение, че ако брат Павел положи ръце върху този човек, ако положи ръце върху този човек, Бог ще го изцели. И аз вика на Ивника, доде себе го на едно отдяло, сложих го там в църквата, и аз положих ръце, Господи, молих се, молих се, молих се, и като ме заболе, вика ръката тук, детството. И като ми се наду ръката, и оттам в Пирогов. И оттам в Пирогов. И лекарът го гледа, вика, не знае от какво е. Може да се наложи да чудрежем, вика палеца, защото първо палеца. И той, това ми го каза брат Павел Игнатов. Почвам да се моля и да плача и да викам, Господи, аз съм положих ръце на този човек. Ма ти, попита ли го този човек дали вярва? Ма те казаха, че вярва. Те казаха, ама този човек не вярва, той е богохулник. Той е демона на рака, те е такова теб. Разберете ми. Величко Велев ме вика да се моля за една жена болна от рак. Добре. И аз, без да я питам, вярва ли, не вярва ли, полагам ръце и като ми се раду цялата ръката, до тук ми се раду ръката, тук ми отече ръката. Бе тази ръка, тази жена вярва ли, не ми вярва. Разбирате ли, не е точно така. Давай, ето човек е болен от рак. И ми среща там един брат, 50-та църква. Ти ако имаш дарба на изцеление, ще влезеш в Пирогов, ще кажеш на това, вставай на она, бъди изцелен от рак, ти бъди. Така ли е? Исус ги пита, Исус, вярваш ли? Можеш ли да повярваш? Вярваш ли, че може? А ние давай да ги заведем тия болните от рак, Петър Велев да се моли. Знаете какво правите? Товарите църквата тук, като докарат един такъв атеист, той е пълен песове. Болни от рак атеист е пълен песове и вие го карате тук да се моли за изцелен. Първо го питаш, вярваш ли? Не вярвам. Съжалявам. Щом не вярваш, няма да стане. Не става без вяра. Ама Бог е милостив. Ама Бог може. Аз знам, че може, ама няма да го направи. Няма да го направи, защото неговата цел е да повярвам.
И затова може и да е допусната тая воля, да да повярва, да си спаси тая воля. Има цел. Има цел. И може така. А такива като Бойки ще да бъдат много милостиви, повече от Бога. Добре, довиждане, много здраве на първо лето. Ростица, а брат Никола ме излага, че мога да полагам ръце и да се моля за болни. Като полагах няколко пъти ръце след 8 дни, лезко благоговорие, не минало от нищо. Не от Бога това откровение. Той ти говори от него. Ти имаш право, Панчо има право да полага ръце. И 8 дена. Ето. Страшно нещо. Ето. Страшно нещо. Какво трябваше да направи Панчо? Господи, от тебе ли е това откровение? Да. Моля те, дай ми потвърждение. Дай ми потвърждение на това откровение. За полагане ръце. Полага се ръце на човек, който се кае, който... Аз ви казвам, имало е случай не един, и не два. Идва една жена дома у нас. От тя му ли беше непомна? Болна. Не помня, от драки беше болна. Вярваш ли? Вярвам. Вярваш ли, че Исус си Божи? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че сте до Ектора? Вярвам. И Святия Дух директно ми каза. Не вярва, нищо не вярва. Лъжи. Лъже! И аз се питам. Защо лъжи? И ако не бе ти излъгала, ти нямаше да се молим за това. Не разбирате ли какво става? Но Цветанка се моли. Вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че ще възкръсне? Вярвам. Вярваш ли, че ще дойде втори път? Вярвам. И Святия Дух казва. Това последното не го вярвам. И аз ти казвам. А за идването на Исус вярваш ли? Еми, какво е ми? Ви казваш не вярвам. Казваш не вярвам. Като ти изцели сега Господ, ще повярваш и после ще повярваш, че ще дойде втори път. Така че, не бързайте с тия, дай полагайте ръце, не полагайте ръце. Апостол Павел каза на Тимотей, Тимотей е него сътрудник и апостол. Не полагай прибързано ръце, за да не станеш съучастник в чужди грехове. Ставаш съучастник в чужди грехове. И така не дейте да мислите, ето е един кувшия, цецка, миличката, нали, на них и Бог да я благослови, че е милостива. Първо Петър е един кувшия, е болен от рак, да се молим, ама вярва ли? Еми не вярва, ама нема да стане децето. Нема да стане като не вярва. Моя съсед, тя го познава Димитър. Донке, познаваш Димитър. Да, да. Ли го познава? Какво става с тях? Еми болен на отрак. На това ще ясна. А? Добре, сега е добре, слава. Димитър. Да. Вярваш ли? Не вярва. Не мога да се молим. Ама жена му оттане ли. Абе, моли се за Димитър. Аз ще се моля за него, Господи, доведи Димитър до повярване, доведи го да повярва. Защо ти си допуснал това заболяване? За да може, жена му вярва, ходи на църква, нали, съседи сме, какво да направя? За изцеление не мога да се моля. И сега той ми се оплаква. Вече съм на една химиотерапия, на хемодиализ. Ходи на хемодиализ, защото химиотерапията е уредила в бъбрици. Имайте го преди. И сега от химиотерапията се прави и отива на хемодиализа. Моля се за него. Моля ти се, Господи, Димитър с баща му бехме приятели, разбирахме се. Майка му беше една чудесна жена, толкова кротичка жена. Моля ти за този човек, докарай го до покаяние. Не мога да ги вярвам тия работа. Там е покаяние. Нищо. Какво? Не можем. Добре. Ако имате въпроси, сега дайте да се помолим за тия дрешки. Драги Инко, отиде ли? Да. Оли иска да ги вземе с болницата утре. Това е... Да помажат на кръзнички. Димитър и Боли. Те намират в кръзна болна. И двамата са от... COVID. От снощи. Не, не. В тъжко. На... Ковато? Не, не са. Ние се молихме, нали? Това път тя се помоли. Тя
да, ще молим и на тия предмети, но съм свидетел на такива изцеления. Господ, нека ти изправим да се помолим един за всичко. Както да се молим за тия хора, да вярват и да ни изповядват вяра в Бога. Господи, издигам този предмет пред теб и те моля да го осветиш. Освети този предмет, Господи. И когато бъде поставен върху тялото на сестра Поли, моля те да свърлиш този демон на коронавирус. Да прати Святия Дух да го свържи, да го изсвърли от тялото ви. Тя да бъде изцелена, освободена. Да няма никакви поражения, нито в тялото, нито в душата. Ето помазвам този предмет в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Да бъде осветен. Освети и сестра Поли. И когато приеме този предмет, пълния с вяра, усетия, с сила, докусния, да усети твоето присъствие. И когато този предмет бъде поставен върху тялото на сестра Полина, заповядваме ти, Дух на коронавирус, в името на Отца, Син и Светия Дух, напусти тялото ви, напусти душата, напусти духа ви, напусти дома ви, напусти мъжа ви. Ти ви там, където Бог ти определил място и не се връща и в името ви. Амин. Една планировка за войник със съвърна. Как се казва, че това е много? То не е точно копия, не е щика ми е. То се сече. Секира е, секира. Да, нещо. Майстрак. Значи бронирам стадион, заедно с това. Това е страх. Това е страх. Два часа тече система. Това е за мен. Два пъти са на система. Да, по два часа тече система. Господи, издигам това предмет пред теб. Исусе Христе, Син Божий, погледни милостиво над брат Димитър. Проси го с твоята кръв и прости му всеки грех, който той е съгрешил от малко детенце в този момент. Ако има наследствено обременено от родители и праведители, покри всичко с твоята кръв. Молиме ти, Душе Святи, освети този предмет, който издигам пред теб и го помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Бъде осветен. И когато този предмет бъде поставен върху тялото на брат Димитър, в името на Отца и Сина и Святия Дух ми заповядваме болести, зли духове, дух на ковид. В името на Отца, Сина и Святия Дух напуснете тялото, напуснете душата ми, напуснете духа му, напуснете дома му. Живите там, където Бог е определил място, за мен ви дух на сила, любов и себевладение. Амин. Амин. Да на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях и в Неговите рани ние сме изцелени. Амин. Имаше присъствие, като се моли. Друг, за нещо друг да се моли. За тебе. За тебе. За тебе. За тебе. Айде, помолете се за мене, грешно. Светла, ти остави светла. Господи Исусе Христе, Сине Давидов, благодарим ти за нашия брат Петър. Давай помощник или Господи. Ето той днес има имен ден. Благослови този ден с двойна, тройна, петорна и десеторна благодат. Дай му възможност, където и да отиде да говори за тебе без страх и да увлича маси хора да бъде повет на човеци. Защото имаме нужда от повече повярвали хора. Просто
това тежко ежедневие. Има нужда от такива хора. И любилно го благослови. Нормализирай здравето му, Господи. Да няма никакви проблеми с ръковетието, с гръб, с болки, постави, кости, мускули и всичко. Всички системи в организма му да работят нормално. Да няма никакъв проблем. Да може да ходи да си върши всякаква работа, да върви по Божествения път и всеки ден да дава добрини на много хора, да разбират те за Господа Исуса Христа. Защити го, пази го от всяко враже и лукаво нападение, защото имаме нужда от такъв човек, който да ни обединява и да ни води. Защото малко са хората, които говорят чистата истина. Повечето пастири изкривяват словото и говорят какви ли не небивалици. А той толкова години продължава да свети с истината. Придай му още по-голяма истина, Господи. Придай му по-голяма увереност. Това, че всичко това, което говори, е верно и ще пребъде. Давай му да осъзнава и да разбира Божието Слово, четейки го и откривайки още нови и нови неща. Колкото повече чете, толкова повече да се насърчава и получава. Благодаря ти, Господи, че го имаме. Той е един чудесен представител на християнската вяра. Подкрепи неговата сестра Ана. Ето тя вече е на възраст, но тя продължава да ти служи, Господи. Давай сили да продължи да ти служи и да изпълни до край мисията си на тази земя. Защото има нужда точно от такива хора, които дълги години са били във вярата и имат много опит и си им дал много опит. И добил не би бил благослови. Помогни на внука й да намери истината и да сключи граждански брак. Помогни на зети, Господи, и той да познае Господа. Защото има нужда и в къщите ни да се молим за нашите близки, родственици, приятели, колеги и всякакви други познати и непознати нам хора. Насърчавай ни и ние да говорим без страх и да споменаваме и когато виждаме хора в затруднения да им говорим за Тебе, че има надежда. За всичко това Ти благодаря. Благодаря за силата, която сега спускаш на това събрание. И вярвам, че ще си отидем удовлетворени във къщи и ще имаме една спокойна нощ. Господи, благодарим Ти от все сърце. Амин. Амин. Слава. Е, така, понеже всички... Какво става? Каза за брат ми Иван, че майка ми ти чу глас, който ми каза, Иване, ще бягаш ти сам, ако искаш жив гост. И той каза, аз това не верно и го сам много вярвам. Кажи на брат Петър. Е, сега Господ променя нещата. Да, така. Димчо, отиде ли си? Да. Всички, които стоим тук, ако някой по някаква причина иска да помоли за прошка, сега е момента, нека да помолим брат Петър да ни прости. Пред Господа стоим и молим и от Господа прошка, защото в много неща се случваше да вършим не каквото трябва пред Бога, а и спрямо брат Петър. Притеснявахме го и с телефони, и позвонявания, и с други желания, и искания, и какво ли не, имайки предвид като че ли, че той трябва да направи усилието, а ние да не направим нищо, стоейки безучастно отстрани. Църквата има друг характер. Църквата е организъм, в който Господ е най-горе глава и неговите служители, ето той е негов служител. Ама и ние трябва да сме съпричастни. Как? Ами на първо място с стремеж към праведен живот. Амин. И затова аз
Така се обръщам, Господи, прости ли греховете, които извършихме. Моля те, брат Петре, и ти го прости. Спрямо тебе имаме немалко грехове и свещени. А, така, и някой е говорил. И какво ли? Аз съм ви оскърбявал, говорил съм. Някой път, макар че напоследък разбирам, че е по-добре да оскърбяваме хората, да опомням, отколкото да ги гаделичкаме и да си отидат греховете и после Господа ми каже, ето го, гори там в пада. Аз ви казвам това, пред Бога ви говоря. Плачей, 19-та година на Рождество Христов, на пъти вечер, през нощта се молих и казвам, Господи, зарадвай ни, зарадвай църквата, зарадвай България с некво благословение, зарадвай християните, зарадвай пастерите, зарадвай свещеници. И Святия Дух ми заговори, плачи, плачи, за какво да плача? Плачи за пастерите, плачи за свещениците, плачи за християните, плачи за християните в България. Плачи! Разбирате ли? Да. Това е апел и към нас. Към нас е за всеки един от нас. Да се стреснем, да се събудим, защото не е играчка. Не е играчка. Аз знам, че Божия църква, нали, там, те са на това мнение, той античен, какво казал, нали, всеки, който не говори език, който не вярва в Бога, нали, няма да види лицето на Бога. Ама за брата каза, той казал, той античен. Той казал, братя, Господ ми каза, че не дава лесно бялата дреха на оправданието. Дава бялата дреха на оправданието, ако оставиш. Ти го и това на другия ден пак го вършиш. Бялата дреха на оправдание е праведните дела на светиите. А ние такива ли сме? Праведните дела. Това е праведна бялата дреха. А не това учение, което е било вика и кръпта, кръпта, хръсти, прости, проговориш на език и вече си в небето и си пълен грехове. И аз ми казвам, ангел Дино, пастир, в църквата говоря. На Бога говореше на език и когато той отиде, си отиде, аз сънувам съм, че дойдоха двама ангели, един му сложи един чувал тук на врата, доведе го при мен и другия ме пита, имаш ли да му кажеш? Брат ангел е, страшно нещо е да се изобърчава словото на живия Бог. Страшно нещо. И застана един офицер, майор, пред мен. Страшна мъка. Може би той е имал такава титла пред небето, нали? Имал е дарба, нали? Дарба да говори. И казва, не можа да влезе в небесното царство. Не можа да влезе в небесното царство. Говорил е цял живот, е говорил на чуш език. Не казвам, че не трябва да се говори. Не казвам, че това е грешка. Но лъжата, че ако проговориш на език, небето ти е сигурно, е голяма лъжа. Нали, 50-та църква и Божия църква е голяма лъжа, защото заедно с езика си ще отидеш в ада. И затова 50-те пастири са изпърнали Дерек Фрис, защото той казва, аз се спъвах в тия камъни на 50-те. Това са камъни за препъване. И се оказа, че много хора живеят в грях, говорят езици и отидат в ада. И аз съм пастир, съм виновен за това, че не съм ги предупредил. Говорят езици, живеят в грех и се събудят в ада. Ама аз говорех езици. Езика не е даден за спасение, запомнете го. Запомнете го, той е за служение. Той не е за спасение. Това е лъжа в 50-та и в Божия църква. Говориш език и си вече в небето. Не е верно. Не е верно. Говориш език и си годен за служител, нищо повече. Ама ако стоиш до край, ако не устоиш, пропадаш. Пропадаш. И затова плачете за пастирите, плачете за свещениците, плачете за християните. Това иска Господ от нас. Това, а какво е момента? Тумба лумба по църква. Нали? Веселба.
А и ние виждаме около нас какво става. Той е болен, папчо болен, тя болен, ти си болен, други болен. Ти хора трябва да плачем, трябва да се молим, трябва да викаме. Това е път. Благодаря ви за молитвите. Прощавайте, че напоследък съм станал по-остър. А така изглежда, защото даде ми се един сън, че дърпам едни пиволи, нали, прегнат и аз ги дърпам, обаче те не вървам. Много тежък. А дойде това брат Джорди, нали, там нашата мамаша е Жоро, и той една кърнат с пиволи, и той ги дърпа и неговите върват. И аз му се лавя, твоите пиволи, моите не върват. Ами като ми върват, вика биволите и знаеш какво правят тия биволите? Вика, взимат остена. Като не върви с юлара, взимаш остена, вика. И почва да го водеш. И като го водиш, биволите той тръгва. На подходящо място. Защото ако трябва да се върне. Ще се върне назад. Взимаш го и го водеш. Така че поне какво... Прощайте, че съм ви обождал, нали? За това е със цел да се събудиме за добри намерения. Нали? Господа ни защити, да ни опази. Молете се за мен и за сестра ми, изгорила си кръка. Кръка? И е била това фирма Ростя на Шили там. То се е получило такова мехо. По-добре да не се пипа, бе, това. Случва. Сестрички, имам една молба. Там сяда епископа. Жени, не е добре да припарват наоколо. Това столче е на брат Петър. Отдели го, защото Криси беше, някой го беше сложил така, че Криси да седне върху него. Също на него друг да не сяда. Още по-малко жена. Това е нещо, което в църквата се спазва. Трябва да сложим нещо тук. Спазва се в църквата. Еми, знамето за това е сложено. Там е иконата на Господа. И епископският трон, да си кажа. В този смисъл. Прапете, само да кажа, понеже обещах на една сестра от Германия, сега е тук в болницата, дъщеря ви е психично болна. В смисъл, че не е добре, тя само казва, аз само на тебе казвам, никой не казва и така. Но познавам добре семейството им и, нали, обещах, че ще се молим пред събранието за това. Не знам как така, виждам в момента, сега се малко ще сета само да кажа, нали, за този брат Димитър, който се моли, имаше една количка с пясък, нали, така, някой тук, но се остави, не, такова количка с пясък, не знам какво е. За тебе имаше, нали, сякаш си в една спокойна река, така плаваш с една, като, нали, кънука як. И с гребла си, а след това се появяваш на един кораб с една много така светла униформа, капитанска с шапка, ама той кораба някакси дървен, такъв много красив и за тебе пасажери хора, нали, заедно. То не е като плътноход, сякаш един голям сал такъв и ти си отпред на това с една шапка така, като капитански такива вагони, нали, униформа. И така, и после, нали, като се моли Бога, че защитава и сякаш един меч, който е не меч, а щит, който е така много изографичен, сякаш от мед, нали, и много тежък. И идват някакви смокове стрели срещу него и така се разпръскват настрани, а той така да има на висока. И така, а пък за сестра ти, нали, не, даже нещо ми се каза телеграма. Сякаш като писмо, телеграма, отворено ми беше, не знам. Да, дай това телеграма, точно да я зарадва, да се венчае това. Да, да е просто. Това момиче се казва Лидия. Лидия? Да, и... Като първата християнка. Да, много на свести хора. Нормално тя е момиче. Нормално е майката да крие, че има проблем. Да, от 3 месеца тук даже... Може да чуе.
тя може да бъде да оздраве. Обаче, като научи целият капал, че тя е била болна в шизофрения, и не може да изпредели войски. Така че не ги съдиме майките. Нека се помолиме, наведете го и за Лилия. Господи, не знаем причината, но помолиме да я отрием. Тя Лилия е вършила окултни грехове, или майка е вършила окултни, или баба. Моля се, покрий всичко това за кръв и това момиче да дойде на тебе си. Молиме те да я защитиш и да я освободиш от дух на лудост, от дух на шизофрения, от дух на перфекционизма и от всякакви други нечестиви духове, които упъркват ума на човека. Молиме те, Лидия, да бъде освободен ума й, освободен от съдъка й, тя да мисли и да разсъждава нормално. Обилвай и запиши името Лидия, книгата на живота и заповядане от твоите ангели, да се опълчват от лонея, да я пазят и да я изцерат съвършенно. Амин. Така, има помазани и благодат за това обича, дали ето за такива хора. Ами за това... Заповед по мирния договор. По мирния договор, дайте един мирен договор на родителите, защото маса народ от там страда. По въпроса за този кораб, нали, аз със сънувах сън, че съм на брега на морето и светам десетината си. Идва някакъв много голем начал и казва, търся командир на подводница. Обаче аз отидах на страни и легнах и към аз не съм за командир на подводница. Но интересно вече бех облечен някои дрехи. Такива, аз не има такива дрехи, като чели изтъкани от броня, от такива, как се казва, различни такива камъни, такива, нали, тъпоценни камъни, от тук, нещо става, нещо повярва. И аз легнах. Търся командир за подводница. Никой, всички мъже застанаха на стани и се спиха до брега. Аз обаче легнах и той дойде, като ми падам за левия крак и казвам, отивай морето и ставай командир на подводница. Не знам коя е тая подводница. Молете се, Господ, да ми открие. Мисля си, че е възможно църквата да мине в нелегално. Да. Подводница, значи няма да бъде Скоро. Но така се събудих. Пърли ме в морето. Значи света. Бог ме праща в света. Нещо ще става с мен. Ще ме прати некъде в света нещо да правя. Този свет загива. Загива. Вижте какво става. Вижте какво става бързо. По целия свят. Господ да ни е напълно. 46 градуса в Канада. В Орегон също. 46 градуса. Хората като казват, че ще се повиши температурата на земята, полетица, ще се повиши след 100 години. Довиждате какво става. Те не могат да работят изобщо, всичко е полутонтани. Господ да ни пази. Едни. Пащайте се здраво за Евангелието и за Библията. Четете Библията, четете Словото Божие. Много книги има насърчителни. И аз нощи четах свидетелството на брат Иван Бабулев, на един американец, не помня как се казваше, който е работил в дърводобива и е паднал там един водоем и умрал. И е отишъл на небето, обаче е бил християнин, но не се е покаял. И Бог му показва къде ще гори там. В какво езеро огнено ще гори. А той е християнин. Какво става? Не се е покаял. И тогава някаква жена се моли за него, докарват го вече, те го изкарват от водата, той е паднал на 8 метра
дълбоко там в този водоем, водопад и е мъртър. Нали, лекарите казват, че е край, умрял. И тя се моли, Господи, върни го обратно и този човек се събужда. И казва, ада е реално. Не се заблуждава, ада е реално. Искам да ви кажа това, че ние се познавах с Петър Димко, ходил съм него по пъти от тях, виждали сме се при професор Денев по Трубови стол. Един ден, като отидах по тех, видех на библиотека за Петър Дъво, Петър Дъво, нали, Петър Дъво говори, че няма ад, че ада е място за почивка и че в ада душите се учали как да разсъждават. И самия той Петър Дънов немал да има проблем, ако отиде в ад. Това го пише Петър Дънов. И аз го питам Димко. Вярваш ли, че има ад? Вика, вярвам. Вярвам. На мен Господ ми е открил много неща за ад. Много неща за ад. Страшни са. Страшни са нещата. Кой каквото е вършил, намира се в такъв басейн. Който е убил и е пролил от кръв, плува в басейн от кръв. Който е блудник и преводец, плува в мърчоти и от блудството и преводец. Страшни мърчоти. Който е вършил мърчоти на хората, плува века в такъв басейн от изпражнение. Който е вършил мърчоти, отива и прави мърчоти, или клепал, или донотничал, или нещо друго. Така че това ми е казал Петър, за мене има ад, ама той, Петър, да му говори едно, а Димко, вика, аз съм видял тия неща и ти казвам, че има. И когато да умре, нали, тая нощ, аз сънувал и сън, че до семинарията има два самолета, един бял, един черен, и Петър Димко отива при бялия самолет, гледа към ливето, чуди се, после отиде при черния. Стоях, гледа около черния, пак гледа, пак отиде при белия. И втори път отиде при черния самолет, качи се на черния и замина. Това сънува, това вижда. Димков ли? Димков. Черния самолет, знаете къде? Дънов е ясен. Тук въпросът е... Еми, той се е колебал. За съжаление, той ми поиска книгата и царение чрез вяра в Бога, аз му я дадох на Петър, на професор Денев, той му я дал и докато той се я е вземал, докато го закарат с колата до тек, тия дънови, той с дъновисти се движи, да вземали книгата и той после казал на професор Денев, къде е на Петър Велев книгата, бе, тия... Дадох тия книга, тия взема. И така, за съжаление, не знам, Господ да ни е на помощ. Амин. На всички нас, пазете се от греха, моля ви се, от всекакъв вид грех, бъдете милостиви към всички човеки. Към всички! Милост искам, а не жертви. Милост искам, а не жертви. Бъдете милостиви към тоя, към оне, към болни, към страдащи. Плачете за тия наши пастири. Не мога, казвам ви, гледам телевизията. Белев говори нещо верно. Оп, каже някаква глупостта. Изсипе нещо неверно. Внимавайте как слушат. Защото една такава дума, ако я разнесеш, разнасяш смърт. Една лъжичка катран съсипва цяла краца с мед. Да. Краца с мед от една лъжица катран се отхвърлява. Така че внимавайте как слушате, но най-вече Словото. Дръжте се за Библията. Словото си четете повече. Ама аз го знам. Но не го знаеш, като почне да го четеш, ето Димчо, това Димчо, Панчо, се моли, нали, откриваме нови неща. И нови неща откривам. Неща, които съм чел, примерно, този пасаж съм го чел 20 пъти. И сега като го прочета, как ли съм го забелезал?
Има нови и нови неща. Господ го прави това. Господ го прави това, не прекъсно. Господ го прави и се казва, брат Златан казваше, Господи, помогни ни да откриеме светлината в светлината. Да открием светлината в светлината, да открием истината в истината на Твоето Слово. Защото има истина в Твоето Слово, но самата има още друга истина. Да ни откриваш тази. И когато я откриваш, ние живеем в мир и в радост. Тото човечеството, виждате какво става. Нямат мир хора. Имат мир, бият се, карат се. Братя, роднини, приятели, за ними, за имоти, за къщи. И аз не чудя как може да се карат, да се бият за къщи. И брати, и сестри, и какво да ти кажат. Не знам какво стана с тази сестра от Рипери. Брат е пастир. Съдът се за една стая. И за 2 метра. А, там, да. Да. Ами, дето се молихме за тях, ама... А тя е пълна от рак на панкреаса. Абе, оставете ги тия ниви, бе, тия къщи, бе, бегайте, спасявайте се, бе. Абе, бягайте, бе, хора. Нищо няма да занесеме горе на свет. Нищо. Нищо.